Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването "Пътят" на TV1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в "Пътят" отново ни гостува Асен Асенов, с когото ви срещнах миналата седмица и за когото знаете, че се занимава с премахване на вредни за човека въздействия от съвременната техника, намаляване на енергийното замърсяване на околната среда вследствие на въздействие на електрониката и неутрализирането на вредни за човека полета от естествен характер. Здравейте! Добре дошли отново в студиото на TV1. Радвам се, че ще можем да продължим разговора си от миналия път, защото тогава не ни остана време да дообясним някои неща, които са свързани с вашите изобретения. Ще припомня на нашите зрители, че миналата седмица разговаряхме за хармонизатори, неутрализатори, активатори, енергизатори и какво имаш още? Оптимизатори. И оздравителна кутия. Да, оптимизаторите държах да спомена. Може ли накратко да повторим за всеки от уредите по маничко, за да припомним на зрителите? Тук е само кадуцея, който също представихме миналата седмица. Взели сме го, за да обясним после някои подробности. Откъде да започнем? Няма значение. Почваме от оптимизаторите, тъй като те са по-странично поле на дейност. Не е свързано с здравето и с премахването на геопатогенни зони. Оптимизаторите са изделия за автомобили. Предвидено е, построени са така, че да могат да подобрят горивния процес в двигателя. Съответно, като следствие от това, повечето коли се самонастройват. Казвам повечето, в рамките на 80-90% се самонастройват. Минават на по-бедна смес, работят с по-малко гориво, по-малко изгорели газове, т.е. вредните емисии отзад са значително намалени, което е особено важно за дизеловите автомобили сега предвид новите еконорми, които влизат от 2020 година. И съответно и мощността се покачва с около 10 до 15%, като економията се явява между 18 и 25% в зависимост от вида гориво. Това е за оптимизаторите, като цяло много хубаво изделие, подходящо за почти всеки автомобил. Много лесно се монтира, не изисква никакви промени по компютъра на колата или по самата кола, няма разглобяване, мести се на друг автомобил лесно. Смятам, че това е едно добро решение както на от икономическа гледна точка за всеки шофьор, така и от екологична гледна точка, което за мен е по-важно. Това е за оптимизаторите. Това е за оптимизаторите. За хармонизаторите много бегло споменахме. Те можеха да се използват в пространството, в което живеем. Значи, хармонизаторът е част от друга група изделия, които са свързани с околната среда, премахването на негативни полета, хармонизиране на околната среда. Тоест, това са 6 изделия, които са насочени в тази област. Хармонизатора е направен за да работи при по-големи пространства. Зони от порядъка на 200-300 метра радиус, големи халета, складове, места, където има много хора, където биха могли да възникнат конфликтни ситуации. По този начин, след поставянето на такъв хармонизатор, средата един вид се изглажда от към негативни полета и се зарежда позитивно. Тоест, той е подходящ за дворове, зали и по-големи помещения. Това е за хармонизатор. Активаторите, неутрализаторите? Да караме поред на изделията, които си приличат. Тоест, следващото изделие, което е подобно на този хармонизатор, е изделието за лична защита, предпазване и зареждане на околната среда, което се казва кадуцейна мировинка. Или точно това, което имате на масата. Той е подходящ за носене. Докато хармонизатора се слага на под, налива се вода в междината, там където има място, в самия корпус и се оставя. Докато кадуцея може да се носи в чанта, в джоб. Да. Удобно е за носене всякъде. Радиус на действие около 8 метра.
погасява всякакви негативни полета, независимо от техния характер, техногенен, от човешки произход. В България така често се случва. Така че това е добро изделие за лична защита, както и за поставяне в стая, в някакви малки по размер зали, които покрива обема радиуса на действие. Това е като цяло. И двата уреда, които влияеха на водата. Единият беше за душа, другият беше като поставка, върху която можем да сложим вода. Всъщност са три уреда. Единият е кутия ОК или оздравителна кутия, който е специално проектиран за прилагане при стави, при зареждане на малки количества вода от порядъка на една чаша в кафенето, поставяне по места на тялото, които са с по-голям радиус, по-малък радиус на кривина, т.е. имаме криво място по тялото и геометрията не е подходяща за поставяне на по-голямо по обем изделие, както и енергизатор. Това е за оздравителна кутия. Енергизатора се ползва за зареждане на вода, но може да, понеже полето е по-силно и с по-голяма височина, 12 см височина, цялата тази енергия, която беше при хармонизатора и при кадуцея на мировинг, пръсната в пространството, сега е събрана в малък обем. И въздейства върху вода, върху алкохолни напитки, ако искате сокове, всякакъв вид течности, както и твърди предмети. Може да е храна, плодове, ядки, няма значение какво е. Всичко в обсега на полето се зареждам доста силно. Места по тялото, които са с по-голяма площ, примерно корем, гръб, бъбреци, също е подходящо. Това е енергизатор. И активатора за душ, той не е само за душ, но в случая малкият размер, те са 3 размера активатори, малкият размер е предвиден за поставяне на мека връзка на душ, шланг на батерията, като всяка вода, която мини през него, всъщност не се разглобява нищо, освен самия шланг се отвива, слага се активатор и се завива обратно. Всеки може да го направи, всяка домакиня може да се махне, да се почисти, да се сложи пак, не е проблем. Той променя водата така, че тя се зарежда много силно и влиза през кожата. Баба Ванга, Бог да я прости, казваше на времето, че лекарства трябва да се вземат през кожата, а не вътрешно, през стомаха. Тоест, и предписваше вани и приемане на всякакъв род обливания с билки и така. Тук положението е същото. Енергията във водата, която е придобила тя, преминавайки през активатора по индукционен път, влиза в тялото през кожата, което дава един тонус и едно добро състояние, прекрасно, така преповдигнато в разстояние на 5-6 часа, нали, след като човек е взел душ. Да. Добре, припомнихме накратко за всичките уреди, за които говорихме в миналото предаване. Ще ми се сега да кажем какво се съдържа във всеки един от тези уреди, защото на пръв поглед, и миналия път това го отбелязахме, на пръв поглед те много си приличат. Всичките са с кръгли форми, имат едно златно покритие, имат една бяла обвивка, която може би е по-скоро транспортна или не знам как я наричате. Но вътре във всеки един от тях какво има и кое е нещото. Нека най-напред да кажем какво съдържат и после ще задам другия въпрос. Всяко от тези изделия представлява определена схема, в която се включват бобини, отражателни елементи, има електронни елементи вътре от типа на диоди, кондензатори и други подобни, които на практика са захранват околната среда. Тоест ние имаме една система, която не изисква захранване чрез батерии или нещо друго. Това важи за абсолютно всички изделия. В случая, понеже хванахте кадуцей на мировинг, това е компоновка или схема от 2 бобини и едно ядро, които са навити по определен начин, с определена машина, която е направена специално за целта.
обработени са по определен начин с уред, който е създаден специално за целта. Нали, говорим за електрически уред. Така че това е техническо изделие, което фокусира и формира това защитно поле по чисто такъв технически път. Това, че науката в момента не борави с изяснени понятия от този тип, примерно някъде се говори за скаларно поле, някъде за торсионно поле, някъде се говори за второ магнитно поле на Геннадий Николаев и така нататък. Това всичкото е едно и също. Оргонно поле, биоенергийно поле. Тук говорим за едно и също. Тези технически устройства, благодарение на така доста дълга изследователска дейност, успяхме да ги произведем и да ги направим годни за пазара, не само за лично ползване, с добър външен вид, за да има полза всички. Не да си го направим за себе си. Да говорим още малко за това какво има вътре и кое е нещото, което ги прави различни. Всеки уред е изработен по различна схема или... Да, точно така е. Всеки уред е изработен по различна схема и формира различен модел поле. Примерно, кадуцей на мировинг, за да изпълнява защитната си функция, формира поле, което е сферично с радиус 8 метра. Тоест, независимо отгоре, отдолу, отстрани, откъде идва някакво въздействие, това всичко се погасява в радиус от 8 метра. Когато имате силна геопатогенна зона, и тя идва от земята, от разлом, от подпочвени води, които се кръстосват или някакъв такъв тип въздействие, тя изисква фокусирано поле от типа на това, което създава неутрализатора, който се поставя на земя и формира защитен слой по земята. Тоест същото това поле, само че събрано в друга форма. По земята, точно това ще да питам. Защо едните създават поле, което потиска просто защото това не е достатъчно. Когато имате зона. Много мощна геопатогенна зона, не е достатъчно това поле от кадуцея да я погаси. Достатъчно е за всякакъв род други въздействия. Но геопатогенните зони са много силни. Не случайно това е един от бичовете на съвременността, забравянето на това как работят негативните земни полета. И като следствие имаме рак, диабет, автоимунни заболявания и така нататък, разпространени много. По отношение на енергизаторите и кутия окей, т.е. оздравителна кутия, там полето е обемно, но в малък обем. Тоест, боли ви крака, слагате кутията. Вътре в болното място се формира една зона, която го захранва постоянно. Там това, което е пръснато при кадуцея във въздуха или което при неутрализатора е пода, всъщност е събрано в един обем и полето е много мощно. Да. Тоест то лекува или зарежда водата, или прави, всъщност не лекува, има терапевтичен ефект, да го кажем по-правилно, чрез това концентрирано поле. Там също е различна схемата. Всичко е различно. Всяко едно изделие е уникално само по себе си. Независимо, че си приличат на външен вид неутрализатор и енергизатор, да речем, те са само външно подобни, защото се изработват от един и същ материал, който е доста добър. Полиетилен ползване, който е на практика вечен материал, е много подходящ за употреба в бита. Затова са бели, кръгли са, защото всеки корпус се изработва на струк и така нататък. Така че всяко едно изделие е мислено, усъвършенствано, докарано до възможния максимум. Чак след това, след като сме направили тестовете в лаборатории, в Център по биофизика и вече лични тестове върху... Аз първо върху себе си ги тествам и след това върху роднини, желаящи, приятели и така нататък, който има проблем. Чак след сме натрупали обем данни, тогава вече започваме Ако аз си взема един неутрализатор, защото жилището ми е над такава геопатогенна зона, и си взема и един вид хармонизатор, който искам общо да поправя... Като за апартамент е добре. Така, нямате добре. Двор 300 метра. Нямам двор, да. Така. Затова казах един хармонизатор за вкъщи. И ако забравя кое е, защото те много си приличат някой от тях, и ги поставя на неправилните места, тогава тези енергии ще се сблъскат ли и ще
вършат ли онази работа, за която аз всъщност съм ги поставила, макар и грешно? При никакъв случай няма да има негативно въздействие или някакъв сблъсък или нещо. Просто ако не го направите съгласно инструкцията, то просто няма да работи. Примерно неутрализаторът се поставя на земята, на пода, да. където фактически трябва да спрем зоната. Да. Ако го сложите на едно шкафче, няма никакъв смисъл. Той реално няма къде да формира това поле по тази повърхност. Като це е по-универсално изделие, т.е. при него, където и да го сложите, то си работи. С изключение вече, ако го сложите в един сейф с дебела метална стена, по-голямата част от излъчването ще спре. Това е, което може да направи някакво намаляване. Но няма да създаде проблем че не може да създаде проблем. Примерно неутрализатора е на неправилното място. Абсолютно няма никакъв проблем. Даже доста хора ми споделят напоследък, че при ползване на неутрализатори, сложени върху пода, чувстват зареждане през краката. Тоест тази зона, която е позитивната, помага на организма по някакъв начин да се подхрани с енергия, не само спира негативните въздействия. Така че той се ползва и превантивно. Да. Добре. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят на TV1, а наш гост и днес е Асен Асенов, с когото продължаваме темата за уреди, които влияят на нас и пространствата около нас. И в основата на всичките тези уреди стои така наречената органна енергия, за която ми се ще да поговорим днес малко повече, защото, както стана ясно, миналия път не ни остана време да разберем на какво точно са стъпили тези разработки, с които вие се занимавате. Какво представлява тази органна енергия? Всъщност, тя е позната в традицията на много народи под най-различни имена. В Китай се нарича чи или ки, в Япония ки, в Индия прана, биомагнетизъм, биоелектричество, всякакви имена има тази енергия, но като цяло това е жизнената енергия, която се намира в околното пространство, излъчва се от Земята, от Слънцето, основно когато е ден, големи потоци идват от Слънцето. И тази енергия подхранва всичко живо. Тоест, имаме ли жив организъм, той представлява една система, която е небалансирана. Ако тя не се подхранва чрез тази жизнена енергия, системата постепенно затихва и отива към ентропия. Тоест, настъпва един стазис и накрая смърт. В крайна сметка, това, което влиза чрез храната в човешкото тяло, чрез водата, въздуха, който дишаме или слънцето, когато сме на слънце, това е тази жизнена енергия, която след това се преработва, използва се от тялото за изграждане на клетки и а самото тяло също произвежда такава жизнена тялото енергия? Разпределя чрез определени нервни центрове, разпределя тази енергия и има излъчване, което при определени условия може да се види, те наречената аура, като по принцип има една разпространена заблуда, че колкото е по-голяма аурата на страни, толкова човек е с така по-засилно зареден. Но всъщност истината е, че колкото е по-плътна аурата, т.е. няма нужда да е много широка, достатъчно е да е по-плътна, тогава се качва осъзнаването и тогава ползата за организма е по-голяма. Така че в древните индийски, китайски практики енергийни има такива техники за увеличаване и намаляване на аурата по желание на практикуващия с цел да се регулира точно този жизнен поток, който идва от Земята и небето. А в научните среди, кога започва да се говори, разбира се, от някои представители на науката, кога започва да се говори за органна енергия? Специално за органна енергия започва да се говори от времето на Вилхелм Райх. Вилхелм Райх е световно известен психотерапевт, ученик на Зигмунд Фройд, направил собствени изследвания върху либидото, върху оргазма и установява, че всъщност тези неща зависят изключително много от именно от този заряд жизнена енергия, който се намира в тялото.
И при различните индивиди са различни, подлежат на корекция, т.е. може да се повишава това ниво, да се понижава и съответно човек е в по-добра или по-лоша форма. И това наименование орган всъщност го е дал той. Става около 1930-40-50 година. В този период се развиват неговите изследвания. Като тези неговите теории не се приемат еднозначно. Има съпротива в научните среди срещу него, но той работи, съответно прави някои технически приспособления като аргонния акумулатор, който представлява най-общо казано. Малко, преди да стигнем до аргонния акумулатор, ми се ще да свържем тези уреди с аргонната енергия, за която Райх твърди, че при един здрав организъм тя протича свободно през тялото. Но понякога, според него, се получават блокажи. Как тези уреди намират блокажите и ги освобождават с енергията, която излъчват? Значи с уговорката, че всъщност някои от тези уреди не са с терапевтична цел. Примерно кадуценна мировинка. Да, разбира се. Цел. Неутрализатора също. Хармонизатора също. Примерно за по-големи пространства. Но енергизатор, оздравителна кутия, примерно активатор, ако искате, примерно, да пиете тази вода или да се къпите с нея, то се отразява здравословно добре на тялото. Тоест, те са вече терапевтични изделия. Какво се случва, когато определен орган в тялото заболее? При всички положения това е доказано, прието е и от науката. В момента настъпва промяна в състоянието не само на този орган, но и на енергетиката на тялото в тази част. Примерно, боли ме крака. Ударил съм се, имам някаква травма в крака. Енергията, която тече по меридиана надолу по крака и после се връща обратно, започва да изпитва затруднение да мине през това място, което е ударено. Настъпва зона, образува се една зона, която е с ниско ниво на енергия. Съответно, отток, подуване, започват там всичките тия прекрасни неща, които човек, когато се удари, ги изпитва върху себе си. Прекрасни в кавички, разбира се. Когато сложите оздравителна кутия или енергизатор, тази липса на енергия локално в това място се попълва от изделието. Тоест, то зарежда това място така, че енергията тръгва да тече по нормалния път и организмът се възстановява. Тоест, имаме едно възстановяване локално на този орган. А има ли възможност, и ако вие сте го правили, да кажете, това място, което е блокирано, да се измери енергията там, да се види, че тя не се движи свободно и след въздействие с оздравителната кутия, да речем, пак да се измери и да се види, че енергията вече се е раздвижила. Има ли такива уреди? Има такива уреди. В руската научна мисъл, в руската практика има 3 или 4 такива подобни измервателни уреди, които са базирани на различни физични принципи. Едни измерват електросъпротивление на кожата по акупунктурни точки, други мерят примерно чрез кирлиан фотография въпросния орган може да се заснеме и така нататък. Освен това, има доста съвременни хубави уреди по биорезонансна такава диагностика, които могат да направят цялостна картина на тялото чрез определени точки, примерно на ръката. И да кажат кой орган, какво ниво на енергия има. Да. И тогава много ясно се вижда, че когато примерно се постави дали енергизатор, дали оздравителна кутия, няма значение върху болното място. Просто едното е по-мощно. Настъпва промяна в нивото на енергия в този орган. Дори и върху ръката на изследвания, това съм бил свидетел, ще бъде скоро направено видеоклип и пуснато в моя канал. Когато се сложи върху ръката такава кутия или енергизатор, настъпват промени в всички слаби места по тялото. Дали са бъбреци, сърце, бял дроб, нивото на енергия се качва. И това се вижда на компютъра на този биорезонансен уред. В момента работим с няколко холистични центрове и ще направим най-скоро време видео на всички. Да върнем сега на акумулатора разговора.
Какво е представлявал този органов акумулатор, който Райх е създал, и в онези времена, в които е нямало компютри, нямало чак такава съвършена техника, как той е успял да... и разбира се, неговите съмишленици, как са успявали да направят експериментите и да видят, че въздейства върху пациенти? Вилхелм Райх първо е учен, след това е лекар, след това е експериментатор. Тоест той работи на база на методите на съвременната наука. Направила е база няколко опита, които доказват наличието на тенечети биони, изследвания под микроскоп, изследвания в високочастотно поле, изследвания дори с такива стандартни уреди като термометри високочувствителни, и установява наличието на тази енергия по чисто опитен път. Не е само някакви усещания или нещо от този сорт. Имаме научни данни. Тоест, това е абсолютно необоримо. От тук нататък, защо се получава така? Той изгражда своята теория за наличието на органа в околната среда и движението му, която на практика повтаря старите, древните, традиционните разбирания в култури като индийската и китайската. Така че нищо ново под слънцето, топлата вода е открита, просто той вкарва малко в по-научни рамки. И установява чрез измервания с чувствителни термометри и други прибори и съответно едни определен вид колби, които са под вакуум. Сега да не обяснявам точно техниката, но определена техника, че настъпват промени в вътрешността на органния акумулатор, който представлява една кутия или един съндък, ако решете, или кабинка, с определени слоеве не метал, метал, не метал, метал, като метал е отвътре последния, външния е неметален. Ползва е вълна, метални листове, дърво или такива естествени материали. И по този начин създава един вид диод. Тоест имаме влизане на енергията по-лесно в кабината и по-трудно излизане. И това предизвиква концентрация по-висока от околната среда на тази енергия в кабината. Съответно, ако някой престои известно време вътре, той се чувства зареден с тази енергия. Това е било устройство, което е терапевтично в истинския смисъл на думата, т.е. няма претенции да лекува или нещо от този сорт, просто когато човек е изтощен и има нужда от захранена с енергия, влиза вътре в тази кабина, стои известно време, чувства се по-добре, което се вижда и по изследванията на лабораторни и така нататък, медицински. И по този начин така доста хора са имали полза от това. Но очевидно тогава науката е била малко по-назад, не са приели тези изследвания, тези негови данни и въз основа на това тогава това е било спрямо от официалната наука. Говорим за 50-60 години. Слава Богу, тия времена минаха отдавна. В момента изследвания се водят в цял свят, включително в Китай, в Русия, в Съединените щати. Загубила ли много науката от това, че всичките негови изследвания, знам, че са били изгорени, когато... Слава Богу, част от тях е останала, независимо, че са горени негови книги, което е вандалщина. Представете си Съединените щати и демокрацията. Там горят книги, както по времето на Хитлер. Това е... Не мога да си обясня защо е станало, но... Няма значение. Все пак, освен на неговите изследвания, на какви още изследвания са стъпили вашите разработки? В момента, от близо 30 години, в Съединените щати се водят така масирани научни изследвания по отношение на въздействието върху климата. Като водещи учени са Тревор Констебъл, който е така доста сериозно се приема това от военно-морски сили на САЩ. Имат такива устройства, които локално намаляват силата на бурите около даден кораб, да речем от военно-морските сили. Това нещо не е тайна. Правени са експерименти, качвани са на хеликоптери, на самолети, такъв тип устройства, като съвсем така значителна степен 30, 40, 50% и повече намаляват активността на
бури, торнадо, всякакъв род такива негативни Могат и въздействия. да ги увеличават. Предполагам, че могат, но това вече е Чували друг сме въпрос. за един проект на име ХАРП, Да, но това е много дълга тема. това са едни други теми и сега да не навлизаме в Да. тях. Така че аз стъпвам на база на всички тези изследователи, които са доста сериозни преди мен, като се започне от барон Карл фон Райхенбах, основателя на немската химическа промишленост, 40 години при неограничено собствено финансиране. Той е бил най-богатият човек в Германия. Патентите му са в основата на АЕГ Фарбен индустрии. Немската всъщност рододобивна и стоманодобивна промишленост е разработена от него. Така че този човек е имал възможност, интерес и капацитет да се занимава с това в продължение на 30, 35, 40 години с огромни успехи. И има запазени негови книги, в които е описано как работят тези неща, само че наименованието е друго. Той го е нарекал ОД, нали, или одически ток, включително предаване на този ток по проводник, усилване. Но това е същото, Това е като абсолютно органната същото, само че е много по-всеобхватно изследване, защото тогава е имал повече възможности този барон да го направи. Така че аз стъпих на това, на съвременните изследвания, на част от изследванията на Никола Тесла, защото той се занимава също с това. Без него не може. Някои от неговите бобини произвеждат точно тъй наречения хладен ток, който е всъщност органна енергия, предавана по проводник. Това, което Райхенбах е правил с естествени източници от слънцето, от кристали, от минерали, Тесла го е правил с електричество. Така че всичко това с доста експерименти, практика и четене доведе до създаването на тези устройства, за които говорим в момента. И до други, за които първо нямам да говорим. Добре. Са в проект. Да припомня на нашите зрители, че днес разговаряме с Асен Асенов за органна енергия и най-общо казано всичките тези устройства могат да се нарекат органити. Защото не е точно, защото не е ли това точно? първо това е съвсем друго нещо. Органит, това е изделие направено от полиестерна или смола, с стружки вътре, с кварцови кристали. В момента, в който напишете органит в Google, ще видите, да, ще ви влязат точно тези ние неща. сме правили специално предаване за органити, но понеже в основата тук е органната енергия, реших, че може да се използва и това определение, но ако не е точно, коригирам се веднага. Ако ползвате електричество, примерно, то може да бъде и в микроволнова фурна, и в телевизор, и в радиоапарат, и в каквото друго сети. Нали, те не са еднакви. Да, разбира се, не са еднакви. Така че тук имаме един флуид, който работи като електричество, като поле. В смисъл може да се предава по проводник, може да се насочва, да се пречупва като светлината, да се разпространява в някакъв вид поле. Обаче има много приложения. Включително част от тях е промяна на кое е общото пътени наименование за всичките тези неща, които, за които говорим? Органни устройства. А науката се казва органика. Или органна техника. Както има електроника. Органни устройства, а не органити. Да, няма нищо. Добре, органни устройства. Значи днеска говорим за органни устройства и за органна енергия. Да се върнем пак на тези органни устройства. Миналото предаване стана дума, че повече се интересувате от физика, отколкото от финанси. Нещо, което всъщност сте завършили. Така е, да. Как обаче във времето се случи така, че се прояви интереса към физиката? Кога започнахте да четете за всичките тези представители на науката, които споменахме, за техните открития? Някои неща от тази специализирана литература вероятно не са били достъпни в предишни години и ми е любопитно кога точно се срещнахте и с Райх, и с Тесла, с техните открития, разбира се, не в физически план среща. Нещата станаха постепенно, тъй като то всичко е свързано.
когато открих чувствителността ми към този тип енергия, тъй като никой не може да произведе такова устройство, ако той няма съответната чувствителност. Както един музикант не може да свири, ако няма слух. Нали? И това не го прави по-добър от някой друг, който примерно може да рисува. Това е някакъв тип способност, която просто или имаш, или я нямаш. Да. Може да се развие, ако имаш зачатъци, но ако нямаш нищо, е трудна работа да се развие. Така че започнах с някои практики, като йога, тайчи, чигун, нали, и други подобни. Бойни изкуства съм се занимавал доста време, може би 15-16 години. Всичко това се натрупа. В един момент започнах да разбирам, четейки достъпни книги, като примерно Дао Дэ Цзин на Лао Цзъ, нали, книга, която е втората най-издавана книга в света след Библията. А в България така почти не е позната. Като са мини през основните мистици, литературата, окултната литература и всичко това постепенно се пресее и остават едни принципи. Как е изграден света? Как тече тази енергия? По какъв начин захранва околните предмети и организми, за да може те да съществуват? Нали, съответно, предметите да се разрушават след определен период от време, защото тая енергия е свързана и с времето. Колкото повече имаш, толкова повече време имаш. Защото времето е физическа величина, но тя не е имагинерна. Тя съществува като субстанция. Това го е доказал академик Козирев. Нали, има изследвания, руските учени са много напред в тази насока. Така че всичко това се натрупва и в един момент стигнах до радиестезията по време на студентските си години. Така неуспешно кандидатствах физика, както и да е, станах финансист накрая. Но те повечето хора са така. Но вече имаш едно натрупване, което даде някакви плодове. Дървото порасна, родиха се прасковете и се оказа, че са хубави. А кой беше първият изобретен уред, който сигурно е личен музеен експонат? Ами, не мога да ги отделя кой е първи, защото аз много давно се интересувам от... И към какво беше насочен той? Ами, първо започнах с автомобилите. Към автомобилите. Първо започнах с автомобилите, тъй като в момента, в който видя дизелов автомобил, който отзад така пуши сериозно, излизат едни кълба дим и направо ми става много лошо. И си мисля, че това го дишат децата, съответно и ние. И реших да направя нещо, което да по някакъв начин, максимално достъпен, да спре това замърсяване. Така станаха всъщност полека-лека в продължение на 6-7 години така с подобрения минаха К1, К2, К3 оптимизаторите, горивните. След това започнах да занимавам с хармонизатори на Спърлинг, т.е. това, което изчиства околната среда. Че аз съм доста екологически така ангажиран, да го наречем, и смятам, че всеки трябва да положи усилия каквото зависи от него, да почиства околната среда, да я запазва, поне да не я замърсява и така нататък. Тези хармонизатори в момента в България има над 120 бройки в различни градове и смея да кажа, че така закрепихме едно добро ниво на енергия в тези градове. Ние миналия път споменахме Хасково като град, в който Хасково има... Не можем всичко да оправим, но смятам, че е по-добре от по-рано. Това е елементарно изделие, хората си го правят сами. Open source е, т.е. технологията е достъпна. Не е скъпо 20-30 лева за материали. Който желая, може да си го направи, да помогне на околната среда. Така че... А тук в София, ако реши някой да направи такова нещо, да, може би, че София е доста сериозно замърсена от към всякакъв род въздействия. Че... София може би има 20 на бройки. Но те са сигурно крайно недостатъчни. За голям град не е достатъчно, тъй като ние предпочитаме да работят в пасивен режим, т.е. да не се активират тези хармонизатори по някакъв начин, тъй като има и такава опция. Тъй като не знаем как ще реагират, примерно климата как ще реагира. Случвало се при опити за активация, се получават проливни дъждове, някакви гръмотевични бури и такива извънредни активности в атмосферата, които бихме искали да ги избегнем.
Така че по-добре по-слабо, но по-меко въздействие, отколкото да правим драстични неща. След хармонизатор на Спърлинг вече тръгнаха нещата на Мировинг. Има една така документална повест на един писател Александър Наумкин, Вълшебная Дара и Мировинга на руски, която са описани няколко технически изделия, които постепенно след усъвършенстване доведаха до тези моите, които са в момента. Да. Тези, които са насочени към здравето, към човека, как към тях гледа медицината? Има ли контакт между специалисти от този бранш и специалисти от медицината, които са стигнали до някакви... Има надежда, защото хората в този бранш виждат много ясно, че просто с старите средства ефектът е минимален. Т.е. антибиотици спират да действат, получава се резистентност в определени бактерии спрямо стандартните медикаменти, налага се да се вземат някакви други мерки. И ние работим с няколко лекари, които всеки в своята област, един примерно се занимава с ортопедия, друг се занимава с биорезонансна диагностика, трети се занимава с изследвания на вода, нали, и други подобни, геронтология. Тоест, всеки един в неговата област вижда, че е необходимо да се приложи нещо друго. И когато ние покажем какво може да се направи чрез тези изделия, но те са доста доволни. И виждам как парадигмата полека-лека се променя и в техните колеги. Тъй като все пак те са полагали Хипократова клетва, за тях е добре пациента да е излекуван или там да се чувства по-добре, независимо по какъв начин. Дали е чрез хапче, алопатична медицина, хомеопатия или някакъв тип терапия. Дори ако щете най-елементарната такава терапия е топлотерапия, студенотерапия, с редуващи контрастни душове, с сауна и така вече, където е възможно да се приложи, има добър ефект. Да, това в България говорите, а и в световен мащаб как стоят нещата? Ние напред ли сме, изоставаме ли? Нямам чак толкова много информация по какво се случва в водещите в отношение страни, защото тези изследвания до голяма степен са засекретени. Но излизат изделия в Съединените щати специално и в Русия и в Украйна. Има страшно много такива, които са както с някои със съмнителна стойност, така и някои, които доста добре работят. За съжаление, на обикновения потребител е трудно да прецени кое какво е. Да. Но при Съединените щати има един уред, който е около $400 струва, който е специално за обезболяване, нали, на стави. И всъщност те страдат доста от стави, защото с наднормено тегло и така нататък. Той им върши работа, този уред, въпреки че има консумативи, там се сменят всеки месец и така нататък. Така че медицината тръгва да се развива в тази посока, неинвазивната, без хирургически намеси, без някакви радикални облъчвания и така, за да може да постигне по-добри резултати в лечението. Какво според вас е бъдещето на подобни изобретения? Би трябвало да е светло. Говорим в световен мащаб, не само в България. Според мен хората все повече се интересуват от това, защото виждат, всеки, който може да разсъждава, вижда как стандартният подход все по-малко дава резултати. И един достатъчно добре начетен, интелигентен човек би могъл да се запита дали пък това няма да му помогне и по какъв начин може да се въздейства примерно на една хронична болест, да речем камъни бъбреците, без които не могат да се разбият с литотриптер, нали, с ултразвук или трябва да се направи операция. Дали пък не може това да се стопи по някакъв друг начин. И ето да, с месец и половина-два държане на тази кутия оздравителна на бъбрек, камъните се стопяват и се излизат по естествен път. Така че ето, намирали сме хора, които имат такива сериозни проблеми и сме намирали решение. Но хубаво е все пак да им се обясни кое е за тях, кое не е. Защото много често те си мислят, че даден продукт е за тях, а всъщност не е той, е другия.
Нали, затова аз много се радвам, когато някой ме попита и му обясня и той така накрая реши, купи си нещо и има добри резултати след това. Защото аз държа на обратната връзка, те ми пишат писма, което е хубаво. Консултацията с специалист винаги е... Да, абсолютно. Има нужда от нея, защото иначе насляпо комшията го ползвал, пък и ти да започнеш да го ползваш, не е най-добрият вариант. С лекари. Сега надявам се в скоро време да направим една серия тестове в една болница, специализирана, да видим там какво ще стане за някои по-тежки случаи. Имате такива оговорки? Ще ви информирам какво се е случило след това. Но това е дълъг процес, защото не може да се направи за една седмица, 2 седмици, трябва да минат месеци, за да се натрупат достатъчно данни и да се каже да, нали, помага в едикви случаи. Разбира се. Вие поддържате ли контакти с ваши колеги, които се занимават с подобни изделия от други страни? Да. Поддържам контакти, но като цяло... Обменяте ли информация или всеки си пази неговото изобретение и не го коментира? Доста специфично е. В смисъл, че аз и да искам да покажа като open source цялата тази технология, нали, един нормален човек не може да я повтори. Защото той първо няма машината, която произвежда... Не, говоря за специалисти. Специалистите по принцип си пазят нещата за тях, разработките. И това не е лошо, защото когато, от мой личен опит ще ви кажа, когато пуснах open source една технология за изработка на дадено изделие, се оказа, че то не се спазва технологията, отиват се на някакви експерименти и други странични, които намаляват полезното действие. Просто всичко отива в грешната посока. Така че е по-добре, когато се стигна до някакво решение и някакво изделие, което работи, за себе си реших, че е по-добре да го произведа колкото се може в по-голям мащаб, за да може всеки да има достъп до него, а не да тръгне да си прави някакви експерименти, които не водят до никъде. Няма базата. Моята база е десетки години. Аз не говорех за обикновения човек, говорех за специалисти във вашата област. Пазат си хляба и не го правят. Нали? Даже има и умишлени заблуди в комуникацията, което не е хубаво, но е факт. Може би нямаше да можете и вие да работите, ако Тесла, ако Райх и всички останали, които са работили в тези области, си криеха изследванията и не бяха достъпни. Аз нямам желание да ги крия, но пак споменавам, ако претестявам със силно, понеже имам няколко такива примери пред очите си, как едно нещо, което в Япония е произведено и струва $250, примерно, отива в Китай, произвежда се за $10 и обаче не работи. Да. Това е много дълга тема. Това не искам да се повтаря с тези моите изделия, така че предпочитам да се запазя технологията и да си ги правя аз. Мисля, че този път открехнахме малко повече завесата за всичките тези изделия и за органната енергия, която е в основата на тяхната изработка. И за финал на днешното предаване ще чуем една притча по традиция, както си знаете. Притча за едно дърво. Имало едно време на място, което може да бъде всяко място, във време, което може да бъде във всяко време, красива градина с портокалови и ябълкови дървета, красиви рози, всички те били щастливи и доволни. В градината всичко било щастливо, освен едно дърво, което било ужасно тъжно. Бедното дърво имало проблем. Не знаело кое е. На теб не ти достига концентрация, казало му ябълковото дърво. Ако се беше опитало, щеше да родиш чудесни ябълки. Елементарно е. Не го слушай, намесила се розата. По-лесно е да родиш рози. Виж колко са красиви те. Отчаяното дърво опитало всичко, което му казвали, но след като не можело да бъде като останалите, всеки път изпитвало все по-голямо разочарование. Един ден в градината дошъл Бухал, най-мъдрата птица, и виждайки отчаяното дърво, му казал: не се безпокой, проблемът ти не е чак толкова сериозен. Той е същият като на всяко човешко създание на земята. Ще ти помогна с решението му. Не се старай да бъдеш това,
каквото другите искат да бъдеш. Бъди себе си. Опознай себе си и за да успееш, вслушай се във вътрешния си глас. След като казал това, бухалът изчезнал. Вътрешният ми глас, да бъда себе си, да познавам себе си, попитало се отчаяно дървото, докато най-накрая разбрало. Като затворило очите и ушите си, то отворило сърцето си и чуло вътрешния си глас да казва: ти никога няма да родиш ябълки, защото не си ябълково дърво. И никога няма да разцъфнеш през пролета, защото не си розов храст. Ти си секвоя и съдбата ти е да растеш високо и величествено. Твоята роля е да даваш подслон на птиците, сянка на пътниците и да красиш природата. Ти имаш мисия. Следвай я. Така дървото се почувствало силно и сигурно в себе си и станало такова, каквото му било писано да бъде. Не след дълго то заело мястото си и било обожавано и уважавано от всички. Едва тогава градината станала олицетворение на истинско блаженство. Скъпи приятели, днес в предаването "Пътят" ни гостува Асен Асенов, с който разговаряхме за оргонна енергия и оргонни изделия. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1.